вечер на всички. Вие сте с второто издание на предаването Светът е Берое, което се излучва всеки понеделник от 21 часа по клубната телевизия в интернет. Всяка седмица вие научавате най-актуалните новини около зелено-белите и всичко най-интересно от изминалите 7 дни. Ще виждате любими лица от клуба, ще печелите награди, ще се спомняме, ще анализираме и ще се вълнуваме, защото Светът е Берое. Аз съм Емил Димов, ето какви са акцентите в днешното издание. Всичко най-интересно около мачовете на представителния тим през изминалата седмица. Актуални резултати от школата. Гостувани председателят на Беройският фен клуб. Какво ни очаква пред настоящата седмица? Светът е Берое и вие можете да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментирате под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светът е Берое. И най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Качете вашите беройски снимки и най-добрите попадения също ще намерят място на вашия екран. Както знаете, всяка седмица ще имаме игра, в която ще печелите различни беройски подаръци. Въпросът ни тази седмица е през коя година е създадено сдружението с нестопанска цел Национален фен клуб Берое Стара Загора. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Ако нямаме познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е бил най-близко до целта. Наградата ни тази седмица е плакат с автографи на играчите от Берое. Светът е Берое и сега започваме с основните теми в предаването. През изминалата седмица представителният отбор имаше два двубоя. Първият от тях бе в София срещу Локомотив, където за съжаление зелено-белите не успяха да спрат черната си серия в надежда. През целият двубой нашите любимци определено стояха по-добре на терена и имаха няколко възможности да се тръгнат с трите точки. Играта често бе накъсвана с спорни нарушения, предимно в едната посока, а лошият терен допълнително попречи на качеството на играта. Момчетите на Петър Хупчев обаче показаха мъжка игра и се бориха за победата. Обзорът ни за мача с Локомотив започва с няколко интересни факта от двубоя. Това бе четвърто нулево равенство за Берое през този сезон. Мачовете без допуснат гол от Берое през шампионата са 11. Това бе 26-то равенство между двата отбора в официални срещи. А сега нека видим репортажът от мача, който подготвихме за вас. Локомотив София и Берое не се победиха в мач от 29-я кръг на А група и завършиха при нулево равенство. В третата минута след двойно подаване между Маркиниус и Румен Трифонов, последният отправи удар по посока на вратата, но слабо и право в ръцете на Иван Караджов. Две минути по-късно Гаел Лундулу проби отляво и центрира в наказателното поле, но топката излезе в аут. В 12-та минута след пас към Елиаш, бразилецът свали с глава към Георги Андонов. Капитанът на Берое бе съборен пред наказателното поле, но Георги Игнатов даде авантаж, след който топката попаднала в Салим Киркар, но след ударът му от границата на наказателното поле топката премина над вратата. В 14-та минута беройци направиха прекрасна многоходова атака, която премина през почти всички играчи в зелено и завърши с центриране от дясно. Топката бе избита от защитата, но попадна в Елиаш. Бразилецът центрира в наказателното поле към Георги Андонов, но ударът му с глава не намери целта. Минути по-късно Андонов овладя на гърди и подали за Джуман, който продължи за Салим Киркар. Французинът центрира в наказателното поле, но защитата изби преди нападател на Берое да играе с топката. В 19-та минута Салим Киркар намери с прекрасен пас Георги Андонов на дясното крило. Капитанът центрира остро, но топката е избита в ъгъл удар. 23-та минута Димитър Илиев навлезе в наказателното поле и центрира. Защитата в зелено изби топката в краката на Елиан Гаров, който стреля към целта от границата на пеналта, но високо над целта.
Две минути след това последва центриране от корнер. Бранител на Старозагорче изчисти, но кълбото попадна в Макинус, който стреля от разстояние, но много далеч от рамката на вратата. В 33-та минута Веселин Пенев центрира от фаул на около 30 метра от вратата на домакините на задна града, където Божидар Митрев изпревари Иво Иванов и улови. Минута по-късно Салим Киркар напредна по лявото крило, преодоляе играч на Локомотив и центрира в наказателното поле за Атанас Захиров, който стреля от 10 метра, но в тялото на играч на домакините. В 39-та минута отново Киркар центрира от ляво в наказателното поле към втора града. Там обаче нямаше негов съотборник, който да засече. Защитник на Локомотив с глава върна кълбото право в ръцете на Божидар Митрев. 3 минути преди почивката Румен Трифонов проби от ляво и намери в наказателното поле Гаел Лундуло. Цветнокожият футболист излъга двама защитници, но извърши фаул в атака срещу Иво Иванов при опита си да го преодолее. В 55-та минута Георги Андонов пробва да изведе Елиаш в наказателното поле. Александър Бранеков изби, но Игор Джуман успя да му отнеме в малкото наказателно поле. Върна към Елиаш, който пробва да отправи изстрел, но защитник го изпревари и избива в корнер. 7 минути по-късно последва центриране в наказателното поле на Локомотив. Топката попадна в Атанас Захиров, по който пробва удар от малък кръгъл, но Божидар Митрев се справи. Локомотив получи право на изпълнение на прах свободен удар в ляво по атаката в 71-та минута. Последва центриране в наказателното поле, където Иван Караджов не се намеси по най-добрия начин, но ударът на футболист на домакините премина над вратата. 73-та минута Рау получи топката в наказателното поле на Берое и опита удар по земя, но далеч от целта. В 77-та минута Игор Джуман намери Салим Киркар с дълъг пас. Той спета изведе Георги Динков в наказателното поле, но след удара на последния топката не намери целта. Три минути по-късно Якасон Гунджой Джиби бе намерен с дълъг пас. Владимир Зафиров не успя да се справи и последва удар от малък кръгъл, но Иван Караджов избива в корнер, запазвайки мрежата си суха. В 82-та минута Маркино стреля от 20 метра от прах свободен удар към далечния тъгъл по земя. Иван Караджов се намеси чудесно и улови кълбото, след което бе извършен фаул срещу него. В 86-та минута Якасон Гунджой получи топката в наказателното поле след тъч и пробва нещо средно между центриране и удар, но кълбото премина в... Имаше два двубоя за мъжкия тим в А група. Вчера зелено-белите приеха съставът на Черноморец Бургас и сега ви предлагам да изгледате най-любопитните моменти и от Черноморец и победи Бургазли с 3-0 в матч от първенството. Още в третата минута Зарали получиха право да изпълнят прах свободен удар. За топката да стана Салим Киркар, който центрира в малкия пенал, където Иво Иванов засече с глава, но стражът на Черноморец улови. Резултатът бе открит 5 минути по-късно. Самир Аяз започна атака през центъра на терена, като подаде към Елиаш да силва. Той от своя страна продължи към Жуниор Мапуко, но защитник в син спортен екип изчисти кълбото от краката на конгоанският нападател. Той попадна право в Георги Андонов, който от границата на наказателното поле с плътен изстрел в долния десен ъгъл на Живкович откри резултата 1-0 за Берое. Ето още веднъж ситуацията с първия гол в двубоя. Атаката на Берое, при която топката попадна в капитана Георги Андонов, който с плътен изстрел остави Живкович безпомощен. В 17-та минута кълбото бе центрирано от Бранимир Костадинов в наказателното поле на Берое, но Иво Иванов бе най-внимателен и изчисти кълбото преди Фонсека да играе с него. Две минути след това резултатът бе удвоен. Веселин Пенев потърси с дълъг пас Жуниор Мапуко, който с лекота се освободи от Райан Траянов и остана в единоборство с Александър Дамчески. Технично конгоанският нападател залъга централния бранител на гостите и с плътен изстрел от 15 метра в далечният горен ъгъл на вратата удвои резултата.
На повторението виждате дебютното попадение на Мапуко при индивидуалната му акция по левия фланг. Как залъга двама бранители и със страхотен стрел в далечния тъгъл направи 2 на 0 за Берое. Елиаш получи топката пред наказателното поле в 25-та минута, но притиснат от трима бранители в синьо реши да потърси намиращия се в дясно от него Георги Андонов, но капитанът не успя да нанесе добър удар към вратата и топката бе изчистена. В 32-та минута Георги Андонов организира атака през центъра, но бе фаулиран от Раян Траянов. Главният арбитър Калин Людмилов даде авантаж, а топката попадна в Салим Киркар, който стреля от дъгата на наказателното поле, но вратарят улови. 2 минути по-късно, след многоходова акция от страна на гостите, Бранимир Костадинов получи в наказателното поле и отправи удар към вратата на старозагорци, буклиран от защитник в зелено. В 39-та минута Веселин Пенев потърси с дълъг пас Елиаш да силва, но той се оказа прекалено бърз за бразилския полузащитник и топката попадна директно в стража на гостите. 3 минути след това беройци получиха право да изпълнят прах свободен удар, заложен на 25 метра в дясно от вратата на Живкович. С изпълнението си на гърби Салим Киркар, който изсипал топката в малкия пенал, там най-съобразителен бе Георги Костадинов и отблизо с глава направи 3 на 0. Виждате отново третия гол за нашия любим отбор в матча. Прекрасното центриране на Салим и чудесния завършващ удар с глава на Жоро Костадинов. В 49-та минута Киркар центрира в наказателното поле на гостите, но вратарят изби. Кълбото попадна в Георги Костадинов, който стреля по земя, но отбраната на Черноморец се справи и изчисти. Секунди по-късно Георги Андонов напредна на скорост през центъра на терена и стреля, но стражът на гостите пъргва в ъгъл в удар. В 53-та минута Бранимир Костадинов засече с глава центрирана топка в наказателното поле, но кълбото премина покрай целта. Салим Киркар пък стреля от далечна дистанция в 61-та минута, но Младен Живкович бе внимателен в ситуацията и улови. Минута по-късно Георги Андонов бе изведен за защитата на гостите, но пресрещнат от Младен Живкович не успя да достигне кълбото, което бе избито от стража на гостите. В 66-та минута Симеон Райков стреля от прах свободен удар, заложен на 24 метра от вратата на Караджов, но топката премина високо над целта. 3 минути след това Виктор Шишков проби отляво и стреля към вратата, но Младен Живкович бе заел правилното място и изчисти. Секунди по-късно отново той се озова на голово положение, но ударът му бе преган от стража, а топката е сбита от защитник в ъгъл удар. В 73-та минута отново Шишков бе изведен от Николай Чипев по десният фланг на атаката, но точно преди да отправи удар към вратата на Живкович, Александър Дамчевски се намеси решително и изчисти. 10 минути по-късно отново Шишков навлезе в наказателното поле и бе съборен, но главният рефер на двубоя прецени, че дуспа няма. Минута преди изсичането на редовните 90 отново той се озова на голова позиция след извеждащ пас на Иван Караджов, но ударът на Шишков попадна право в ръцете на Жи от 5 мача без загуба. През месец март зелено-белите не загубиха нито един двубой. Това бе 29-та победа в историята на Черноморец в официални срещи. Головете, които Беро отбелязал във вратата на кулите в официални двубои, вече са 94. Победата бе втора за зелено-белите над Бургазли за 3 седмици, след като преди това беройци се наложиха с 3-1 в Бургас. Капитанът Георги Андонов реализира 8-я си гол за сезона. Мапуко отбеляза дебютното си попадение с екипа на Берое.
Георги Костадинов с гол във втори пореден мач срещу Черноморец. Иван Караджов не е допуснал гол вече 323 минути. Това бе 12-та суха мрежа за вратата. Капитанът на отбора Георги Андонов получи наградата си за играч на 25-ти кръг в А-група. 30-годишният футболист се отличи с хет-трик при победата на Старозагорци с 5-0 над Любимец. В анкетата взеха участие 24 футболни треньори, които дадоха своят вод. Георги Андонов получи 11 гласа и спечели наградата. Андонов бе награден на пресконференция в Преско България в София. Страхотният гол на Елиаш, който бразилецът отбеляза във вратата на Славия, бе избран за гол на кръга в анкетата на телевизията, държаща правата за излъчване на срещите в А-група. Нови беройски артикули вече са в продажба в фен-магазинът на Берое. Вече имате възможност да закупите нов модел тениска СК, която е на цена 22 лева. Мини шала за кола на цена 5 лева. Магнитна отварачка с емблемата на любимия отбор, която е на цена 3,50, както и нов модел ключодържатели също на 3,50. Напомняме ви, че за същата сума може да закупите и ключодържател екип с номер на гърба, като налични са актуалните номера на всички футболисти от представителния мъжки тим на Берое. През седмицата стартира записването за традиционният фен турнир, организиран от Национален фен клуб и Берое БГ. Подробности ще научим само след малко от самия председател на фенското сдружение. Аз ви напомням, че през тази седмица въпросът ни е свързан именно с НФК Берое. По-рано в предаването ви попитахме кога е създадено сдружението. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатия ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий, а ако няма познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е бил най-близо. Наградата през тази седмица е плакат с автографите на играчите от Берое. Предлагаме на вашето внимание репортаж от победата на старшата възраст над Спартак Варна с 3-0 в Стара. Най-се победи с 3-0 връзниците си от Спартак Варна в матч от 21-я кръг на елитната група до 19 години. В 10-та минута Пламен Тенев започна атака през центъра, потърси намиращия се на левия фланг Михаил Лалев, който веднага центрира от ъгъла на наказателното поле към Венци Иванов, но десятката на Зара Лиди се размина с кълбото. Секунди след това Евелин Илиев подаде към Николай Георгиев, който пробва нещо средно между прехвърлящо удари центриране, но топката мина на сантиметри над напречната града. При следващата атака на Старозагорци, Пейчо Енчев центрира към намиращия се на далечната града Михаил Лалев, но с 2 години по-малкият таран не намери рамката на вратата. Беройци излязоха напред в резултата в 17-та минута, когато Николай Георгиев наху от дясно в наказателното поле и намери Венцислав Иванов, който премина през двама противникови бранители и с хубав удар от ъгъла на малкия пенал се разписа за 1-0. Ето още веднъж ситуацията. Николай Георгиев наху от дясно. Намери Венци Иванов, който финтира защитник на гостите и съобразително в близкия ъгъл откри резултата. Две минути след това, отново проведена от Николай Георгиев атака по десният фланг, завърши с центриране към Евелин Илиев, но халфът оставя топката на Михаил Лалев, който от непосредствена близост удвои преднината на зелените с глава. Ето още веднъж центрирането на Николай Георгиев и Евелин Илиев как не успя да играе с глава, но това стори Михаил Лалев, отбелязвайки първия си гол през седмицата в мачове от детско-юношеската школа. В 22-та минута Димитър Трайков центрира от ъгъл удар вляво от вратата на гостите. Диан Динев продължи с глава към Николай Георгиев, който отблизо нанесе силен удар без подготовка, но топката премина над целта. Минута по-късно Венцислав Иванов получи кълбото пред наказателното поле,
навлезе в пеналта, навързвайки трима бранители след себе си, но притиснат от последния в отбраната бе принуден да се освободи от кълбото, като направи опит за центриране, но не успешно. В 40-та минута Димитър Балчев от гостите стреля зад границата на наказателното поле, но ударът му бе слаб и Михаил Михайлов без проблеми улови. Димитър Трайков центрира от прах свободен удар в последната голова възможност за първото полувреме, но засечената от Михаил Лалев топка не затрудни Станислав Вълчев. През втората част в 56-та минута Синан Мехме центрира от прах свободен удар, заложен на 30 метра от вратата на Берое, но Михаил Михайлов се извиси над всички и улови топката в своите ръце. В ответната атака Венцислав Иванов премина през трима бранители в бяло, преди да центрира към Ивайло Ангелов, но в опита си да играе с кълбото последният извърши нарушение. В 58-та минута на матча Венцислав Иванов центрира отляво в наказателното поле, но стражат на гостите улови. Ерхан Възви отпрати плътен удар по посока на вратата на Михаил Михайлов в 62-та минута, но не намери целта. В 72-та минута Димитър Трайков изпълни прах свободен удар от 20 метра от вратата на гостите, но топката премина в страни от целта. 4 след това, при идентична ситуация, Трайков този път намери рамката на вратата, но Станислав Вълчев прояви добър рефлекс и избива фъгов удар. 8 минути преди края на редовното време Борислав Желязков пробва късмета си с удар от далечна дистанция, но топката премина в страни от рамката на вратата. В 85-та минута Александър Манолов проби по дясното крило и върна към Ивайло Ангелов, който веднага центрира за намиращия се на границата на малкия пенал от Ангел Костов. Деветката на Зара Ли засече кълбото с глава, но то бе отразено от Станислав Вълчев директно в краката на Костов, който при втория си опит бе безпогрешен и оформи крайното 3-0. Ето още веднъж цялата ситуация, при която беройци записаха класическият успех с 3-0 в матч от елитна група до 19 години срещу Спартак Варна. Имаме видео и от двубоя от елитната група до 17 години, в който момчетата на господин Мирчев срещнаха съставът на Левски София. Двубоят завърши при равенство 1-1, а попадението за зелено-белите бе дело на Михаил Лалев. Матчът бе излъчен директно по клубната телевизия, а сега вижте... Матч от елитна юношеска група до 17 години, Берое и Левски не успяха да се победят и завършиха при резултат 1-1. В четвъртата минута Евелин Илиев отне топката и я подаде към Атанас Панов, който добре направи заугълващо движение в дясно и стреля по посока на вратата, но топката премина в страни от целта. В 10-та минута Божидар Краев получи на ъгъла на наказателното поле в дясно по атаката на Левски и стреля към вратата. Топката обаче срещна страничната града, след това се отби и отново попадна в него. Той отново пробва да насочи кълбото, но Димитър Видев се намеси добре и блокира. Изпълни напред удар от вратата, като топката стигна до наказателното поле пред вратата на Левски. Михаил Лалев свали с глава за Панов, който отправи отново пас за нападателя на Берое. Защитниците на Левски подходиха нископосано и не успяха да избият. Кълбото попадна в Лалев, който останал очи в очи с вратаря на гостите, бе безпощаден и хладнокръвно прати топката в мрежата за 1-0. Сега виждате още веднъж ситуацията за голът на Берое, дело на Михаил Лалев. Втори негов за седмицата след попадението му за юношите до 19 години срещу Спартак Варна. В 12-та минута Димитър Видев пое топката с гръб към вратата и върна за Евелин Илиев, който от 26-7 метра фронтално на целта стреля, но ударът му мина покрай рамката. Сините получиха право да изпълнят прах свободен удар на 23-4 метра от целта, леко в дясно по атаката си в 16-та минута. Божидар Краев изпълни късо, топката бе върната към него и той центрира, но Михайлов улови. Малко след това топката попадна в Димитър Видев наказателното поле, който се засуети и не я насочи по най-добрия начин и тя му бе отнета.
В 30-та минута, след продължително разиграване на сините по десния фланг, Ангел Максимов пробва удар от дистанция, но топката мина над вратата. Първите минути на втората част бяха изпълнени с повече борба в центъра на терена и по-малко положение пред двете врати. Първото такова бе организирано едва в 54-та минута, когато Георги Младенов центрира в наказателното поле сред куп от играчи. Там най-съобразителен бе Георги Йомов, който засече кълбото с глава, но то премина над целта. В 61-та минута Божидар Краев изпълни пряк свободен удар, заложен на ъгъла на големия пенал, насочвайки кълбото на сантиметър под напречния стълб на вратата на Михаил Михайлов, но стражът на Берое прояви завиден рефлекс и изби. Опитите на Левски за изравнително попадение се увенчаха с успех минута по-късно, след късо изпълнение на корнер, Божидар Краев центрира остров на наказателното поле, където Георги Младенов засече с глава, разписвайки се за един на един. Виждате още един път попадението на Левски, с което софиянци изравниха резултата. В 66-та минута Христо Митев центрира параболично към намиращия се на границата на наказателното поле Михаил Лалев, но ударът с глава на деветката на Старозагорци не затрудни Вилислав Мичев. Две минути след това Божидар Краев стреля опасно далечна дистанция, но Михаил Михайлов реагира хладнокръвно и опази вратата си. В 74-та минута от грешка на защитата на Старозагорци се възползва Никола Димитров, който нахлу в наказателното поле и стреля от непосредствена близост. Но Димитър Фазлов центрира от дълбочина в наказателното поле, където Ивелин Илиев засече кълбото с крак, но Вилислав Мичев парира удара на седмицата на Берое. Секунди след това Лионел Методиев пробил дясно, подаден на Никола Димитров, който продължи към гол майстора Георги Младенов. Юните продължават с резултатите, които постигнаха моите таланти от Беройската школа. Светата Берое, това е познат рефрен за всички привърженици на футбола в България, а ние продължаваме именно с фенска тема, която е акцент в днешното ни издание. Наш гост е председателят на Национален фен клуб Берое Стара Загора, Дончо Христов. Добър вечер и добре дошъл в нашото студио. Добър вечер. Да започнем нашия разговор от избирането ти за председател съвсем наскоро и случващото се в фен клуба след това. Какви са ангажиментите, които пое след твоето избиране? Ами избирането ми стана съвсем наскоро, както каза. На 17 февруари имаше общо събрание. Единодушно бях избран за председател. Някои от момчетата бяха сменени в управителния съвет на ръководството. Новите са Пламен Стефанов, Станислав Илиев, Александър Павлов и Александър Димов. От сега нататък тече процедура по вписване в съда на новите обстоятелства и официализирането на новия управителен съвет на сдружението. Така, какви са ангажиментите, с които се ангажираш като председател? Еми, това е една много отговорна позиция. Много хора се интересуват, питат за неща, свързани с Берое. Ние трябва да откликваме, да сме наясни с състоянието на организацията по клуба и трябва да отговаряме адекватно на поставените въпроси. Сдружението е участва се на доброволен принцип в него. Член може да стане всеки бероец. Обвързването е до там трябва да се плати членския внос и така е накратко. Да, добре. Преди да бъдеш председател, ти бе в управителния съвет на сдружението и като такъв участва във всички срещи между фенове и тренерския щаб, които са редовна практика в нашия клуб и станаха традиция, разбира се. Полезно ли е това и каква е целта на тези срещи? Целта е да организираме нещата до такава степен, че да имаме яснота около отбора, с какво се случва с него, има ли някакъв проблем в съвлекалния, проблем с треньори и ръководство, ако можем да помогнем с нещо, да го направим докато е време. По принцип не искаме да се месим на треньорското ръководство, в спортно-техническия щаб, да налагаме мнение, ние се държим изцяло
популяризирането на бероя, да организираме всички бероици, да ги обединим и като цяло да държим една постоянна връзка с клуба. Това е основна цел на сдружението. Да знаем какво се случва с любимия ни отбор. Какви са изискванията, които поставяте като фенове пред щаба и футболистите? Еми, в момента отборът е в незавидна позиция. Аз смятам, че може много повече. Ние на мястото, което заслужава такова име като Берое. Ние сме отбор с велика история, традиции. Заслужаваме нещо по-добро. Може би си раздаването да. И мъжката игра, която... Задължително, това е най-важното. Това като че ли най-често... Мъжката игра си раздаването, като излезат на терена да защитават емблемата на клуба, да знаят каква фанелка носят и... Това е мъжката игра на терена. Това е най-важно за нас, всичко друго. Добре, от известно време фен-клубът има и собствен сайт на адрес zara.boys.bg. Както и група във Facebook, която е отворена за всички беройци. Какво е приложението на двете новости? Ами с тях целим организиране, пак казвам, на всички беройци, информираност, да бъдат информирани за всяка една и наша инициатива, какво се случва с бероя, за да могат и всички беройци, които са извън страната, да бъдат неясно за нашите основни цели, които искаме да изпълняваме, да ги поддържаме информирани. Това е накратко. Да, в тази връзка, като спомена инициативи, започнахте дарителска кампания за набиране на средства за различни ваши така събития, които искате да организирате, с открита банкова сметка и касички да. На различни обекти, по време на всеки домакински матч също. Би ли разказал малко повече за това и може би най-вече да обясниш за какво се използват тези пари, защото знаем, че в България хората гледат с недоверие на даренията от различен характер. Първо искам да благодаря на всички, които откликват на дарителските кампании, които отправяме. Средствата ни помагат за закупуване на нови транспаранти, изработка на знамена, артикули, които трябват за всеки един матч. Тъпан, мегафон, бои, такива подръчни материали, които използвам за хореографии. И правим всеки да пуска колкото има възможност в касичките, парите ще отидат по предназначение. Не искам да се притеснява никой, че някой ще злоупотребява с тях. Общо взето, това е. Парите, разбира се, ще бъдат използвани от тен клуба. Да. Доста обсъждана тема сред привържениците на Берое е промяната на сектора на стадион Берое, в който се преместиха активно подкрепящите фенове. Много обсъждано в форумите, някои са за, други против. Как се стигна до там и би ли обяснил защо всъщност стана тази промяна? Както казва, да се приключи темата веднъж за винаги. Ами, значи решението беше взето на зимната пауза на шампионата. Действащия тогава управителен съвет на сдружението беше взето решение да бъде изместен сектора от сегашното си място, който е в момента зад вратата. Да. И като цяло там идеята е там да се сформира ядрото на самата агитка, там да бъде активно подгрепващата част на бероиците. И от чисто фенска гледна точка или разделение на публиката? От чисто фенска гледна точка. Разделение на публиката няма в момента. Разбира се, има и против това нещо. Вече с течение на времето се чуват отзиви, че е неподходящо мястото. Трябва да се върнем, но вече решението е взето. И мястото на агитката се променя там. И занапред оставаме там. Времето ще покаже, ще останем ли или... ще се върнем на същото място или ще се избере ново. На финала на нашия разговор да съобщим подробности около традиционния фен турнир за купата на Националния фен клуб Берое, които обещахме по-рано. Какво предвиждате като организация, записване? Да, сдружението планира да проведе ежегодния турнир за купата на НФК Берое. За 6-та поредна година ще бъде проведен. Датата на турнира е 12 април, събота,
Започването, часа на започване ще бъде според записаните отбори, когато вече бъде изтеглен жребе, ще преценим на каква схема ще бъде игран. Ще бъде на директна елиминация. Записването вече стартира. Да, записването е стартирано. Няма ограничение в броя на участващите в отборите. Единственото условие за участие на условие за участие на всички участници е да бъдат членове на НФК Берое за сезон 2013-2014. Ако някой има желание, но все още не е член на сдружението ни, може да го направи в фен магазина. Всеки работен ден, изключен на четвъртък и петък, работното време е публикувано в сайта на клуба. Да, в фен магазина е записването за да. Самия турнир, трябва да уточним. Да, там се представят и на Берое, може да заповядате и да запишете своя отбор за участие. Каза, че в турнира могат да участват само хора, притежаващи карти на фен клуба. Нека още веднъж обясним на всички как могат да станат членове на сдружението, колко струва членския внос и какви всъщност привилегии дава тази карта на притежателя. Да, записването, всеки може да се запише в фен магазина на Беро, намираш се на стадион Беро, западните стълби, в работно време. Членския внос е 12 лева за година за стари членове и за нови членове има 2 лева встъпителна такса или общата сума е 14 лева. Какви привилегии дава тази карта? Привилегиите като цяло не са много. Процентна отстъпка за пътувания, за организирани пътувания на Берое в страната и чужбина и отстъпка от 15 лева за абонаментните карти за вход на стадион Берое за всички домакински матчове. Това не е малко, тъй като даваш 14 лева, получаваш веднага 15 лева. Работим по въпроса за извоюване на нови привилегии, но не, това е най-важното. Като цяло членската карта е да обединим, да направим едно лице на фен-клуба с голяма фенска маса, с което да работим за напред. Всеки Берой трябва да бъде горд от този факт си да притежава такава членска карта според мен. Ами благодарим ти за този разговор и за това, че бе гост в нашето предаване. Нека се пожелаем феновете да подкрепят любимия отбор всички сили, както го правили до сега и да се радват на много победи със своите любимци. В края някакви пожелания към феновете, може би. Пожелаваме им да обичат Берое. Не рано или късно момчета ще отблагодарят. Благодарим ти. Благодаря и аз на вас. Ние продължаваме с останалите тренинг предаване. Успех на предаването. Дончо Христов, председател на Национален фейкуб Берое Стара Загора. А аз ви напомням, че днешната ни игра бе свързана именно с сдружението и вие имате още малко време, за да отговорите на въпросът ни, който е кога е създаден Национален фейкуб Берое Стара Загора. Очакваме отговорите във Facebook или Twitter с хаштаг Светът е Берое или напишете отговор под въпроса. Светът е Берое и ето какво ви очаква в предстоящата Беройска седмица. В събота от 17 часа Берое гостува на любимец в матч от първенството. При визитата си в редовния сезон момчетата на Петър Хупчев спечелиха с 2 на 1. Победенията тогава бяха дело на Давид Каядо и Елио Мартинс. В домакинския си двубой зелено-белите бяха категорични. 5 на 0 с хеттрик на Георги Андонов и попадение отново на Мартинс и на Атанас Захиров. Всички се надяваме, че отново ще бъдем категорични срещу любимец. Интересни двубои има и в програмата на детско-юношеската школа на Берое. Ето какво ни очаква и там. Призоваваме всички фенове на отбора да подкрепят зелено-белите във всички двубои, а днешната ни игра бе свързана именно с организацията, която обединява привържениците – Национален фенклуб Берое Стара Загора. Попитахме ви кога е създадено сдружението, а верният отговор е 2000-та година. На екрана виждате изписани победителят в днешната игра, който бе избран от нашия безмилостен компютър. Честито на победителят, ще се свържим с теб, за да уточним как ще получиш своята награда. Това бе всичко в втория брой на най-беройското предаване. Очаквайте ни следващата седмица, понеделник, 21 часа. А до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.